Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV от зала Владислав на комплекс Черно море в морската ни столица, където всеки момент ще започне второто полувреме на двубоя между варненските Локомотив и Спартак. След първото полувреме 17 на 14 за железничарите. Начало на втората част. Поздравиха се двата отбора. Има фейерплей и доста публика, разбира се, което е обнадеждаващо за родния хандбал. Кои започват за Спартак, които са изцяло син спортен екип. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсейн. Останалите са Георги Стоянов с номер 10, 22 Дилян Илиев, 3 Йордан Попов. В този момент получавам поздрави от Кирчо Василев, президента на Локомотив Варна, който минава покрай мен, той на нашия коментаторски пут. Нарушение. Останалите за Спартак с 25 Димитър Стоянов и крилата 14 Няголов и 7 Мартин Тодоров. Пропуснаха Спартак за Локомотив, които са в червено и черно. На вратата с номер 1 Ивайло Костов. Балчев сега бе заменен от Станислав Добрев. 24-ти Тансериус, но 5 Теодор Добрев. С номер 99 Теодор Димитров на лявото крило. Пивота с номер 14 Лазар Лазаров. И на дясното крило е младия Митко Грозев, който прави много добър матч. Съдии на тази среща са Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов също от Добрич. Продължителна атака на Локомотив. Нарушение сега срещу Станислав Добрев и ще наблюдаваме второ 7 метра ухвърляне от началото на двубоя. Отново в полза на Локомотив. Да видим кой ще го изпълни. Грозев, да, гласува доверие на младока. Не, в крайна сметка Теодор Добрев взе топката и срещу него Ерсин Хюсейн. Няма вратарска смяна тук. Веселин Станков, наставник на Спартак, гледа внимателно какво ще направи неговия вратар. Хвана посоката на гола, но добро изпълнение. Пети гол вече за Теодор Добрев, който е най-резултатният за своя тим. Видим как ще отговорят Спартак сега. Георги Стоянов не бе особено концентриран тук. Чавдар Чернев, наставник на Локомотив, също доста преживява край стравеничната линия. Още веднъж да повторя, останалите двубой от този 14-ти кръг на републиканската хамална група. Днес сега срещу Пирингот Сиделчев, утре Добруджа срещу Чардафон и Локомотив Горна Оряховица срещу Асти Хасково. Почива отбора на 8 Ловеч. Да видим сега как ще завърши тази атака. Грешка на Спартак и бърза контра. Забави се Теодор Димитров и отлично заставане на Ерсин Хюсейн, който стреля право в лицето на вратаря на Спартак. Много тежък удар. Ще напусне, да, наистина неприятно. Надявам се, че няма нищо сериозно. Ще бъде заменен вратаря на Спартак, но много добра негова намеса. Да, ще се намеси тук и доктора. Много силен бе удара. От упор буквално в лицето на Ерсин Хюсейн. Надяваме се, че не е нещо сериозно. И отново ще го видим в игра, тъй като много добре се включи за пореден път. Отличен сезон прави един от вратарите на Спартак. Да видим сега неговия заместник Николай Петров как ще се справи на вратата. Опитват обходни действия. Там сериозно, много технично изпълнение на номер 24. Втори гол за него и Локомотив отново с 5 гола напред. 19 на 14. Тук опита технично пивота Димитър Стоянов, но е фаулиран. Да видим кой е отстранен за 2 минути. Вратарска смяна, Михаил Пенев. Митко Грозев е извършил това нарушение срещу играча на Спартак и сега сините могат и да върнат едно попадение и след това ще имат още 2 минути на разположение с човек повече. Така че отново да се върнат в играта. Йордан Попов без проблеми. Пети гол и за него. 19 на 15. Отново се завръща Ивайло Костов на вратата на Локомотив. Да, ако успеят да върнат поне още едно попадение, ще стане още по-интересно. Да видим обаче какво ще направят Локомотив. Човек по-малко. Нормално да печелят секунди. Опитният Станислав Добрев сега се
намира на върха на атаката. Отново там сериозно. Тръгна му играта. Бе колебли в началото. Малко повече от минута. За Спартак са човек повече на терена. Добре играе защита сините тук. Йордан Попов сега успяха да изнесат малко на 9-10 метър напред своите съперници. Пасив и трябва да стрелят вече хамбалистите на Локомотив. Теодор Добрев най-вероятно ще го направи. Не... Опит за добавка с летящ плонщук на Станислав Добрев и възможност сега за Спартак. 40 секунди. Не чакат обаче края. Гол на Димитър Стоянов, но Гарин Караджов, рефер, е убеден, сигурен, т.е. че попадението няма да бъде зачетено, тъй като играчът с номер 25 в синьо е стъпил на 6-метровата линия и резултатът остава 19-15. 20 секунди, явно, че Локомотив ще запази владението на топката до влизането на 6-тия си полеви играч, който в случая ще бъде Бранимир Балчев. Добра възможност пропиляха сините тук. Да, Грозев се завръща на терена. Двата отбора са с пълни състави. И отново много добро изпълнение на Теодор Добрев. Шести гол за него. Но, много силен матч. 20-15 за Локомотив. В тази 36-та минута. Отново завръща номер 12 Ерсин Хюсин, значи не е била сериозна. Травмата, която се получи след тежки удар. Сега добра намеса на вратаря Костов, но много 2 минути наказание за Локомотив. Този път ще си почине принудително. Играча с номер 10, това е пилота Галин Найденов и Йордан Попов ще има възможност да увеличи голове си актив. Да видим какво ще измести играча с номер 3, без проблем. И той бележи 6-ти гол. Заедно с Добрев са топ реализатори до момента. 20-16 и отново Локомотив човек по-малко. Да видим сега как ще се справи с второто си наказание. Тима на железничарите. Сега спокоен гледа Веселин Станков. Да видим дали ще има някакви корекции. Доста време спечелиха тук червено-черните с това разиграване. Успя да се изпроси много хитро тук Станислав Добрев. 7 метра ухвърляне, след като подлъга и финтира добре Дилян Илиев и той се хвана на финта му. Ерсин Хюсин отстъпа място сега Николай Петров. Да видим сега най-сетне ще спре ли някой тази успешна серия на хамбалиста номер 5 в червено-черно Теодор Добрев. 6 попадения срещу него Петров. Гредата спря тази серия на Теодор Добрев и резултатът остава 20-16 за Локомотив срещу Спартак. Това поредно издание на битката за Варна. Виждам, че почти е пълна вече залата, наистина. Много добра предпоставка. Тук е момента да кажа, че ще имате кратък отдих след края на този двобой от 18 и от 20 часа. Отново единствено в ефира на Билан Биекшен Полища. Отбелязваме сега обаче гол на Делян Илиев за Спартак. 20-17. Впреки предаване от 18 и от 20. Поредните две срещи от Националната лига по футзал от 13-я кръг на редовния сезон. Така че ще имате кратък отдих да починете преди да се насладите на този истински спортен уикенд по B1B Action TV. Утре отново два мача в 11.30 и 13.30. Времето е студено, така че тези, които не могат да дойдат в залата, могат да се насладят на хандбал или футзал в нашия ефир. 38 минута на двобоя Локомотив срещу Спартак. 20-17. Поредно 7 метро ухвърляне. Тук видяхме, че в последния момент Теодор Добрев се засили, но отстъпи изпълнението на Станислав Добрев. Да видим сега той какво ще направи.
точен е. Трети гол за него. Няма промени в двата състава. Добре се измъкна там. Ще успее ли да реализира? Да. Силни минути на Дениан Илиев. Четвърти гол за него. 21 на 18. Сега Младен Белов отново. Към обата му към Балчев бе да изчака с едиския сигнал, а не да изпълнява преди това началния удар. Малко повече от 20 минути до края на този двубой. Три гола е предината на Локомотив. Ще успеят ли да ги задържат? За сега Спартак се държи достойно. Оставен непокрит на лявото крило е Теодор Димитров, но прекрасна меса на Ерсин Хюсин. Важен момент. Дава шанс на неговите съотборници. Отново перфектен Делян Илиев. Пети гол за него. 21 на 19. Успяха да стопят пасива си сините и така отново се завръща интригата тук в зал Владислав. По-малко използват и двата отбора атаки по крилата, където с предино по лявото крило, чрез Теодор Димитров, Митко Грозев по-малко. В случая той е много ценен при бързите контри. Сега грешка на Локомотив, възможност за бърза контра. Няголов се устремява и какъв пропуск на номер 14. Можеха да се доближат само до гол до своя съперник, но не успя по най-добрия начин да изгради атаката си, стреля и топката се отби от гревата, но виждаме, че Чавдар Чернев реагира. Ядосан е. Така. Доста емоционално подхожда на това прекъсване. Обяснява, поне това виждам от езика на тялото, да не бързат толкова неговите момчета при прени действия. Така подемва в състава на Спартак. Само два гола изоставате от своя съперник. Напълно преодолима е този аванс. Също обяснява сега и Весенин Станков. Определено хубав двубой правят варненските Локомотив и Спартак. Край на прекъсването. Всякакви полуки са извлекли в лагера на железничарите. Те ще имат и владението на топката. Навлизаме вече в 41-та минута. Продължава да дава указания Чавдар Чернев, дори вече е навлязал навътре в игралното поле. Так му се зачурих защо с петима, но позакъсня Теодор Добрев да се включи. Пълни състави са и двата отбора. Постепенно нападение за Локомотив. А за първи път виждаме смяна с номер 6-ти. Александър Димитров в червено-черно под ясното крило. Опитва се, да, ето сега много хитър пас именно на Димитров към Станислав Добрев, който бележи четвъртия си гол и 22-ри за Локомотив. Георги Стоянов тръгна сам на индивидуален пробив. Бе фаулиран. Делян Илиев, силно второ полувреме за него. Отново той, този път и неговия удар мина в страни от вратата. Сега много хубаво извеждащо подаване към Александър Димитров, който много технично и елегантно бележи първия си гол и 23-ти за Локомотив. Доволен е Чавдар Чернев. Поздрави сега Александър Димитров. Добре се включи. Играч с номер 6, който пък благодари на
вратаря Михаил Пенев за отличното извеждащо подаване. Отново дръпна напред тима в червено и черно. 23-19. Грешка сега на Йордан Попов. Трима. Да видим Митко Грозев най-вероятно ще завърши. Бележи петия си гол. И сега пък Весени Станков е ядосан. 24-19. Три поредни гола за Локомотив, което принуждава при тази разлика Весени Станков да вземе правото си на прекъсване. Спокойно обяснява на своите момчета. Коректен е двобоят. Нямат много работа двамата съдии. Младен Белов от Добрич и Глин Караджов от Горна Оряховица. Сега се съветват нещо с делегата на Българска федерация хандбол Виктор Найденов. Доста по-оживено. Върна се настроението в лагера Локомотив. На другия полюс пък са в Спартак. Президента Росен Добрев също да дава съвети при това прекъсване. Така трябваше да бъде изчакана точно минутката за тайм-аута. И да видим сега Спартак в действие. Как ще отговорят на тези три поредни гола на Локомотив. Йордан Попов доста по-сериозно вече пазен от съперниците. Нарушение срещу Георги Стоянов. Отново той. Продължава да упорства Георги Стоянов. Знаем, че е много полезен за отбора си. Само когато е спокоен. Подава се на провокации. Пасив вече е вдигнат. Трябва да стрелят по посока на вратата. Георги Стоянов го прави много мощен шут. Разтреси буквално на прещата града и късмет за Локомотив. Чувате, че аз си отскандират на привържениците на червено-черните, които със сигурност са доволни от този резултат. Все пак има още доста време до края на мача. 17 минути. Балчев много хитро изведе Станислав Добрев, който бележи пети гол също. Уравностойно са разпределени попаденията за Локомотив. 25-19. Най-голямата разлика от началото на двобоя. Веднага обаче е намалена след попадението на Димитър Стоянов. 25-20. Пет гола са и много, и малко. Само че е за да успее да стопи тази разлика. Със сигурност трябва отборът на Спартак да вложи повече агресия. Да видим сега тази атака на Локомотив. Грозев добре и оставен ни покрит там. Прекрасен отново Ерсин Хюсин. Отново получи удар в главата. Спаси сигурен гол. Надяваме се да няма последствия. Сега пък Станислав Добрев получи т.е. медицинска помощ. В средата сме на това второ полувреме на битката за Варна между Локомотив и Спартак. Железничарите водят с 25-20 тази 45-та минута и са на път отново да се върнат на победния път, както се казва, след загубата, която претърпяха. Сега отбелязваме добро изпълнение на Йордан Попов, седми негов гол. 25-21. Два поредни гола за Спартак. Локомотив не бързат, естествено. Така за тишия пред буря, поне според мен. Със сигурност очаквам много интересни последни минути. Грозев към Станислав Добрев.
Балчев може би е длъжник днес на своите съотборници. Само три попадения, казвам само, обикновено неговата норма е така, около 7, 8, 10 гола на матч, дори и повече, но зависимост от съперника, разбира се. Сега гол на Митко Грозев. Ще бъде ли зачетен? Имаше сирийски сигнал. Точно така. Шести гол за Грозев. И 26 на 21. Много бързо върнаха попадението. Червено-черните. Георги Стоянов сега имаше възможност да стреля. Отказа се и Живко Димов. Незабележиме днес играч номер 27 под ясното крило за Спартак. Добре блокиран сега от Тансериус Нил. Така секундите текат, а Локомотив продължава да запазва аванса си от 5 гола. Доста рискован пас на Георги Стоянов. Отново сега възможност. И този път Живко Димов не опроверга. Първи гол за него. Виждате кога отбелязва. Чака в 47-та минута. 26 на 22 за Локомотив. Много кратък консилиум между Росен Добрев и Веселин Станков. Прави до скамейката на Спартак. Няма как да се доволни при този резултат. Има възможност да говорим с Росен Добрев преди началото на двобоя. Наистина, каза, че ти е много трудно, но ще направи всичко възможно момчетата му да продължи тази успешна серия. За сега не им се получава. Тук Александър Димитров се опита за втори път да прехвърли технично Ясин Кюсин. Усети се вратаря на Спартак и спаси. Грешен пас. И 3-1 сега. Как ще разиграят червено-черните? Прекрасен Ясин Кюсин. Невероятен пропуск на номер 3 Николай Николов. Трима бяха срещу вратаря Ясин Кюсин. Георги Стоянов отново изпуска нервите си, влезе в диалог с Веселин Станков. Както знаем, това е невъобщение добър съветник за играча с номер 10. Неточно изпълнение сега на Делян Илиев. Избързаха тук сините и... Възможност за Локомотив. Там сериозно е този, който е в ролята на разпределител. Определено така, 10 минути и малко повече до края на тази среща. Локомотив е много по-близо до победата. Нарушение сега срещу Станислав Добрев. Бе туширан буквално от Йордан Попов. И 7 метра ухвърляне и 2 минутно наказание. Много, така бих казал, важен момент в случая. Успеят да се реализират тук. Удар от 7 метра, след това ще имат и числено преимущество 2 минути и могат и да решат, така бих казал, колкото и рано да е още. Да наклонят везните в твърдо своя полза. Балчев ще изпълни. Срещу него Николай Петров. Добро изпълнение на Балчев. Четвърти гол за него. 27 на 22 за Локомотив. Аплодират го сега феновете на Локомотив. Отново се завръща на пейката Николай Петров, Ерсин Хюсин. Със сигурност видим се Георги Стоянов дали се по-успокои малко след този нервен изблик. Грешки на Здравко Славов. Ето тук в тези моменти се проличава, че малко нещо липсва на Спартак, но в този важен момент изпълнението бе на Теодор Добрев. Много технично. 7 гол за него. Резултатът е вече 28 на 22. Той да не се окаже тук лош пророк, но тези 2 минути като че ли ще решат изхода на тази среща. Основен играч Йордан Попов е извън терена. Инкасираха вече 2 гола. А още минута са човек по-малко. Хамбали стил в синьо. По-сериозна опека за Георги Стоянов. Сега много хитър удар, така бих казал. Между двама съперници. Хълбочен, но в последния момент рикошет и топката премина покрай градата. 30 секунди имат още възможност да задържат топката.
Играчите в синьо, нарушение срещу Георги Стоянов. Трябваше да стреля. Много избързаха. Последни секунди. Ще успеят ли да запазят? Много добро изпълнение на Митко Грозев. Седми гол за него. Това може би един от най-силните му двубои. 29 на 22. Спартак вече в пълен състав. Досън напусна сега Дениан Илиев. Определено така напрежението взима връх в лагера на Спартак и 9 минути преди края. Много трудно можем да кажем, че могат да направят какъвто и да е било обрат. С оглед на това, което показват през последните минути, ще питаме след това Веселин Станков на какво го отдава. Йордан Попов сега надъхва своите съотборници. Нарушение срещу Мартин Тодоров. По-дълга е скамейката, повече ротации може да прави Чавдар Чернев и виждате, че определено се оказва и решително за очертаващия си успех на Локомотив. Тази 52-а минута при резултат 29 на 22. Веселин Станков взима правото си на прекъсване. Бе дадена почивка принудително на Георги Стоянов да се успокои. Много усмивки в лагера на Локомотив и така доста загрижени физиономии в синия лагер. 8 минути до края на тази среща и Локомотив така започва, надяваме се, нова победна серия. Едва ли скоро може да се повтори този наистина рейт от 86 поредни успеха от, ще повторя, то си е наистина за отбелязване. Последната загуба на Локомотив преди тази в Габрово миналата седмица бе на 4 юни 2016 година. Край на прекъсването. Дениан Илиев и Георги Стоянов остават на пейката. Да видим какво ще измислят сега камбалистите в синьо. На 8 са головете само през второто по време, полза на Локомотив. Трябваше да комбинират тук според мен Здравко Славов. Поредна грешка и виждате как се трупат те. Спартак пропуска, докато Локомотив завърши успешно своите атаки и затова и тази разлика от 7 гола. По-спокоен вече Чавдар Чернев. Градата помага сега на Ерсин Хюсиен след удара на Теодор Добрев. Там сериозно, така изнесе малко по-напред. Вече да пречи на разиграването и на комбинациите с Йордан Попов. Има той сега е с топката. Няма и агресията в хамбалистите на Спартак. Виждате как се получава грешка след грешка при най-елементарни подавания. Не приизвикани при това. Мощен удар на Йордан Попов, но отново неточен. Трябва да покоригират мерника си. Отдавна не са обелязвали гола, допуснаха няколко. Играчите на Веселин Станков и вече като че ли и сами те не си вярват, че могат да измъкнат нещо от този матч. Навлизаме в 54-та минута на двубоя. Локомотив 29, Спартак 22. И Спартак ще си остане на петата позиция с 12 точки. Локомотив още повече ще дръпне на преследвачите си на върха. Сгреши тук прибърза Теодор Добрев. Въпреки това бързат сега хамбалистите на Спартак и това води до много грешки.
поспадна и темпото в последните няколко минути. Отново доста разсеян пас на Йордан Попов. Отново той се набира. Мощен удар. Наистина нямат и шанс. Прекрасно подаване сега на Тансериусню. И отличен и Ерсин Хюсин. За трети път този двобой успява да наделее един на един срещу противников нападател. Голям е аванса обаче на Локомотив. Поредна грешка сега на влезлия току-що Молдок Евгений Пантелеев. И много лесно виждам сега Тансериус, но се държи за десния лакът и отново медицинска помощ. С оглед на коректния двобой, доста работа имаше медицински екип този двобой. Да, но не е нищо сериозно. При този летящ план ще се контузи Тансериус, но ще бъде и заменен сега. Не по-скоро рамото. Рамото не е лаката. Стъпи на линията сега Димитър Грозев. Възможност за бърза контра. Мартин Тодоров забави се. Прекрасна възможност имаше. Очакваха се риски сигнал тук. Има такъв. 7 метра ухвърнение за Спартак. Йордан Попов ще го изпълни. Голмайстор сините в този матч. Има 7 гола до момента. Срещу него Михаил Пенев. Време е вече да се разпишат играчите в синьо. Прави го с злоба, тук бих казал. 8 гол за Попов. И 23 за Спартак. Има време, но можем да кажем, че Локомотив вече така предвкусва успеха тази среща и добър реванш на железничарите пред феновете си след загубата. Отлично изпълнение и отново Димитър Грозев. 8 гол и за него. Аз поне не си спомням така от последната година толкова попадение да облязъл в един матч. Хамбалиста с номер 8 на червено-черните, но днес определено му се получава всичко. 30-23. Грешка на Живко Димов и отново Грозев. Ще бъде ли настигнат сега? Без малко, но се разписа отново. 9-ти гол за него. Това показва, че идва младия смяна в родния хамбал. 3 минути преди края. 31-23. Най-голямата разлика от началото на двобоя. Вече Локомотив ще спечели този матч. Въпросът е с колко. Много слабо изпълнение сега на Живко Димов. И отново контра, и отново Грозев. И отново бележи. 10-ти гол за него. Определено това е играчът на матча. Уважаеми зрители, Димитър Грозев. Много рядко попада той светлината на прожекторите, но днес просто е неудържим. Много бързо, особено с тези дълги извеждащи подавания. Сега виждаме, че Весен Станков вече е наясно какво се случва и дава шанс и на третия си вратар Емилиан Стефанов да се появи в игра последните 3 минути на двобоя. ...32-23, наистина с оглед на равностойността на този двобой. Ако не сте наблюдали този матч, така може да останете впечатлението, че убедителна победа на Локомотив. В случая не се стигна лесно до нея, но през второто по време наистина хамбалистите в синьо поразвалиха доброто впечатление. Сега и Чавдар Чернев ще вземе правото си на прекъсване. Вяло настроение в синия лагер. И все пак не трябва да се правят трагедия от загубите. Три поредни победи на Спартак. Предстоят им срещи с преки съперници за топ 4, така че битката за там ще продължи. Локомотив със сигурност лидер в класирането с 24 точки. Отново ще ви кажа отборите, които ще се борят. За момента втори и трети са Пирин и Спартак. Пирин и 8, простете, с по 16 точки. Четвъртия Чардафон с 15 и следват Спартак с 12 и Добруджа с матч по-малко. Най-вероятно също с 12, след като
едва ли ще има проблем при гостуването си в отложения матч на Национална спортна академия. Край на прекъсването. Две минути до края на тази среща. Локомотив води убедително с 32 на 23 срещу състава на Спартак. Ще увеличат ли още преднявата си? Железничарите или Спартак все пак ще стигне до малко по-достойна загуба. Така, запомнете, това име Димитър Грозев. Доби самочувствие след тези попадения. Сега отлично изпълнение на Станислав Добрев. Шести гол и за него. 33 на 23. 10 гола разлика вече наистина. Става неприятно за хамбалистите в синьо, които тотално са свалили гарда. За съжаление, разбира се. Много добро пещене оставиха през първото полувреме. И доста несериозно така отношение в атака от страна на Здравко Славов. Девет метрово хвърляне за Спартак. Йордан Попов най-вероятно ще стреля. Точно така прави го и бележи. Девети гол за него. Единствения от играчите в синьо, който е поддържа нивото, но твърде малко, за да стане и да бъде равностоен на лидера в шампионата. Навлизаме в последната 60-та минута на двубоя. 33 на 24. Локомотив срещу Спартак Варна и владение на железничарите. Сега доста експериментално подаване, бих казал, на Александър Димитров. От десния към левия фланг, не точно, и хамбалистите на Спартак ще имат възможност да сложат точка на този двубой с евентуален 25-ти гол. Да, добро изпълнение тук на Здравко Славов. 33 на 25. Има време за още една атака. И отново неточно подаване този път на Грозев. Бързат момчета на Висен Станков, но имат на разположение 10 секунди. Йордан Попов ще, вероятно той ще стреля. Здравко Славов. Добра намеса на вратаря Михаил Пенев. Опит, подаване много бързо и буквално с сирената Бранимир Балчев бележи петия си гол и оформя крайният резултат. 34 на 25. Локомотив победи Спартак, поредното издание на битката за Варна. А сега ще ви направим съпричастни с сменията на двамата треньори. Наставника на Спартак Веселин Станков. Господин Станков, добро първо по време за вас, но след почивката сякаш не се получи. Наистина подходихме така доста мотивирано от началото. Необяснимо за мен второто полувреме, така отпаднахме и физически пропуските, които направихме, но подчупиха. Гоним нашите цели. Сега реално имаме шансове да попадне в плейофа, ще преследваме до край. Все пак борехте се мъжки, получи си едно дерби, би казал, през първото полувреме поне. Да, през първото полувреме играхме добре. Мисля, че 3 гола беше на полувремето. Ние ворехме с 3. Дадахме инициативата там на момент на Локомотив през първото полувреме. Те са опитен отбор, се възползваха една. Второто полувреме вече така завъртях състава и общо взето така. Предстоят битки с преки съперници за топ 4. Да, това исках да кажа преди малко, че ние трябва така да изиграем постоянни матчове до края на едно така добро ниво. Благодаря, желая ви успех. Честита победа, Чавдар Чернев е тук до мен. Така бих казал, че се получи дерби, може би през първото по време. През второто обаче надиграхте категорично съперника. На какво отдавате така различни лица на Локомотив? О, да, определено се получи дерби. Искам да поздравя двата отбора за играта, която сътвориха днес. Предвид кадровите проблеми, които ние имахме. Ние имаме проблем с нашия голмайстор Бранимир Балчев, който играе с контузия в рамото. Нашия капитан Тансер, който също е с болки в рамото. Александър Димитров, мога да изброявам до безкрай контузените състезатели, но всички те показаха, че са големи мъже. След загубата злополучната, която се получи с Чардафон, беше важно да изиграем мотивирано матча, да бъдем събрани, да бъдем като колектив, да бъдем колектив и тактически много правилно изигран матч от наша страна и тази изразителна победа си я заслужихме категорично.
така, все пак доста така странно. 3 години и половина нямахте загуба. То всяко начало си има и край. На какво давате тази загуба в Габрово? Няма как да нямаше край това нещо, нали? Нямаше как да продължава до безкрай. Поздравявам, аз тогава го споделих, поздравявам и отбора на Чардафон за тази отдайно себеразание, което направиха и прекъснаха това нещо. Беше, но заслугата не е изцяло тяхна, заслугата е наша. Защо? Пак казвам, ние имаме много кадрови проблеми там. Тези проблеми, които ги изброих преди малко, също ги имахме и в Габрово. Съответно, липсата на Костадин Иванов се отразява много-много, особено в нашата защита. Пенчо Рачев, нашия ветеран в отбора, който беше доскоро сред нас, няма да може да продължи до края на сезона. Има проблем в рамото, има скъсан мускул, така че за него забравяме. Той също отсъстваше от мача в Габрово. И предвид всичките тези фактори на събрани, скамейката не става все по-къса и по-къса. И така, със сигурност имам аз вина, че не съм успял явно да ротирам състава правилно, но в крайна крещата всичко това вече приключи. Продължаваме напред. Тази победа е като едно ново начало за нашия отбор и искам да споделя, че нашия отбор остава фаворит и за Купа България, и за първенството. Получи си хамбален празник, доста публика, доволен ли си от посещаемостта? О, да, да. Имаше доста хора. Надявам се се по-често да идват повече и повече хора, защото без публика нищо няма да се получи. Имаше хора в Габрово, имаше на предните дербита с Спартак, хора в тяхната зала. Днес също дойдоха много хора да подкрепят двата отбора и за да може хамбала лека по лека да, как да се изразя, за да може да почва да дига нивото, освен с хубави изяви на терена, трябва и залите да бъдат малко от малко по-пълни, за да правим един празник заедно. Благодаря на Чавдар Черния. Продължавам нова успешна серия. Благодаря. Това беше всичко от зала Владислав. Отбора на Локомотив победи Спартак с 34-25. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.